Давай. Велика Таранджи, здравейте! Аз съм Никола на бас и пея. Аз съм Васко и съм ритъм китара и също пея понякога. Днес сме се събрали, за да отговорим на Q&A и така и ще направим. Да започваме. First question. Окей. Понеже от 30 коментара 20 бяха кога ще пуснем другите песни. Другите песни ще бъдат пуснати редом с албума. На въпроса кога ще бъде пусната албума, ще ви отговорим след малко. Здравейте, Катранджи, аз съм Марко, който е, да, съм соло китарата и главно продуцента и сонграйтера на всичко. И другите пишат, да, но всичко минава през мен. Очаквате ли да се развиете като група? Отговорът сериозно е не. Аз джойнах Катран принципно като малък сайт project лятото, защото си имам още две други групи, в които правя неща. Едната се казва Phoenix, другата се казва Araxis, сега съм и в една група на Biotone. Реално съм в 4 групи. Бал си е майката. За Катран исках да е малък project лятото, защото те дойдоха и ми казаха, че имаха песни готови, които искат да релиснат, но нямат как да ги запишете. Аз съм като окей, мога ги запишете у нас. Записаха каквото записаха, беше shit. Аз като окей, дай че ще джойнвам групата, помагам с каквото мога. И се оказало, че вече Катран е група. Чакаме се разпадаме, принципно нямаше да останем лятото, но Цироза ни викнаха на участие и разбрахме, че може да стане нещо от нас. Евентуално, нали, станахме група. Не се бяхме точно като група, сега сме, Откъде дойде името на групата? Това е дълго. Кратко, точно и ясно. Беше ми много скучно. Разкъсах един филтър на цигара и просто погледнах какво им вътре, видях колко е черен. Попитах, зачуих се какво това, видях, че е Катран. И си казах, това е яко име за група и basically е това. Next question. Кога дропвате албума ще го дропнем точно на рождения ден, който е друг въпрос, кога ни е рождения ден. 20 февруари. Технически не знаем точно кога, ама аз ще кажа, че 20 февруари. Ще релиснем албум с 10 или повече песни, зависи колко запишем. В момента много не постваме и неща, защото реално аз и другите кукваме. Как се сформирахме като група? Insane! На въпроса как се сформирахме като група, всичко започна с мене и Никола. После се присъедини още едно момче, ама не се получиха нещата с него. После поканихме Марко. Добре, че е Марко. И после с барабаниста ни го взехме на миналия ни концерт в The Pit, който можете да гледате в канала, ако ви стиска. Следващ въпрос. Така, next question is... Защо се биваме? Следващ въпрос. Ако барабаниста ви е от София, а вие сте от Монтана, как ще правите репетиции? Това е много интересно, защото аз също живея в София. Имам семейство в Монтана, част семейство е в Монтана и там съм лятото и затова лятото много готвихме. Но сега като съм в София и като Васко и Никола са в Монтана, в принцип всичко се случва в Discord. Пишат се песни в Discord, репетиции, всеки си има бакинг тракове, свири по тях, евентуално един път в месеца се събираме и свириме. Или като има концерти, нали, се събираме няколко дена преди това и свириме. Де факто не е много трудно, като аз съм primary songwriter, Сашо прави барабаните, защото аз не мога да правя барабани, които барабанист може да свири. Оказва се от първите ни 3 песни са малко гадни на барабани и ги релъркваме в албума, което ще кажа, че пуснем ремастъри на всичките парчета, които имаме до сега. С албум няма са версиите, които са в YouTube и Spotify, малко зле са рекорднати. Да, реално репетициите стават, всеки човек си учи песните индивидуално, реално ти трябва репетиции толкова много, ако си знаеш песните, перфектно знаеш какъв BPM да свириш, какво да свириш, кога да го свириш и да пееш.
не знам как да започна това видео. So, Q&A. Аз съм Сашо от Катран, барабанист, и трябва да отговоря на два въпроса. Първият от тях е: кога ще има концерт, братле? Концерт ще има в София на 26 декември, заедно с Фрала, Dishonored и мисля още две групи. Информацията за събитието ще има скоро. Другият въпрос. С Захар кога? С Захар сега нямам планирани участия заедно, но с удоволствие аз бих го възпичал да направим участие, ако другите от Катран са навити. Това са въпроси, които са зададени към мен. Peace! Брат, това беше. Ай, чао.